защото е изсъхнала, нали. Пъпната връв. Самия пъп е някакъв като светло-жълт. И аз си викам, леле, ужас, направих нещо, съсипах детето. И нали дойдоха техните на друга, аз всяка паникьоса на пъпа, аз ли направих нещо? И бащата му, не бе, спокойно, всичко е ред. И някакъв нали го изчистил го прави. А иначе за пъпа е супер лесно, човек. С една марличка, слагаш спирт върху марличката и минаваш около целия пъп. В смисъл такъв, нали, това. Дърпаш типката нагоре и минаваш около целия пъп. И имам едно кремче, което моля ти се подсетиме. А, спрейче. Ама наистина ме подсети, като се видим. Защото аз го купих специално за това и пъпа падна. Спрейче е някакво изсушаващо, с което там. Чакай, че го падна. Ох, чакай, че положението е, че пак съм си толкова зимудо. Човек, просто се облягам с него насран. Не мога. Ще ме извинявам, ще изчака малко. Той сигурно му е толкова топло в този памперс, човек, и с това лайно. Ох, жал ми е. Както и да е. Та пъпа така, да и да ти дам спрейчето някакво на Адерма. Не знам за какво го купих.